Ако сте фенове на Риболова и този канал ви кефи супер много, искате да продължаваме да правим още по-яки видеа, натиснете бутона, абонирайте се до него, има камбанка, смачкайте я. Правя пряко включване, защото преди малко хванах една доста хубава штука. Искам да ви обясня как се развиха събитията в днешния ден и защо някои колеги се отказват и не могат да хванат штука, примерно след 20 излета. Така тръгвам от самото начало. Обиколих доста места, различни примамки. На язовира съм, на водоема бях потъмно. Първото и най-важно нещо е, много хора казват, имам 20 излета без штука. Еми имате 20 излета без штука, може би защото не ходите на правилното място, не ходите на правилното време и не мятате правилните примамки. И не правите правилната проводка. Много са нещата, включително и късмет. Но много хора ми казват, нямам удар. Ако спите до 10 часа, хапнете закусите и идете на водоема, шанса да нямате удар и се приберете в 12 е много голям. Може да направите и 100 риболова, но няма да разберете дали изобщо във водоема има штука. Трябва упоритост. Ако познавате даден момент и знаете, че примерно между 10 и 12 кълве, оп, штуката ще избяга един момент, че съм я оставил във водата да си почива от фотосесията, поне да ви я покажа пред камера преди да избягава. Ето го това страхотно пайки. Ето. Страхотно пайки. Невероятна штука, пожелавам на всеки. Доставя изключително голямо удоволствие, някъде към 65 см е рибата. Кантарче нямам да я премера. Ай, не е много кул да изобивате в гръцмуля кантара и да я теглите, така че мерете ги на сантиметри. По-хуманно е за рибата и килограмите са без значение. Тази риба може да тежи пролета с 65 см, може да тежи пролета след зимата, ранната пролет може да тежи кило и 200-300, края на есента може да достигне и 2 кг. Зависимост от това как се храни, затова ги мерете с сантиметри. Та, докъде бях стигнал? Удари на твичинго воблер, точно това, което ви говорих и в другите видеа. Сега ще ви покажа какво представлява твичинговия воблер на тези от вас, които не знаят. След малко ще я пуснем, ако тя не се пусне сама, разбира се. Пецка си. Твичинговия воблер представлява следното. Удряте так, так, так и замръзва. Правите пауза. Това е. Показал съм си го. Какво означава твич? Да започнем от там. Рязко дърпане на върха на пръчката. Так, так, два пъти, надолу или нагоре, в зависимост от това дали искате да забиете по-надолу или по-нагоре какво е нивото на водоема и каква е дълбочината, на която ловите. Представлява следното нещо. Вече доста застудява и трябва да правите по-големи паузи. Тоест, ако так, так, воблера ви е съспендър или бавно потъващ, което е хубаво, правите по-големи паузи. Ако лятото беше достатъчно, примерно да направите цък-цък-цък пауза от една секунда, сега вече секундите се качват по 2, по 3. Зимата на някои водоеми съм стигал дори по 10 секунди и тогава имам атака. Виждаме штуката как стои и дебне, стои до воблера. Правите просто по-дълги паузи, тя е доста мързелива, водата е студена, съответно метаболизма ѝ е доста по-бавен и не атакува така агресивно, както лятото или есента, когато водата почва постепенно да се охлажда. Помежду другото, ако имате свободно време, използвайте го да сте на водоема. В момента ударите са по-редки, но рибите са по-големи. Ако имате шанс да хванете рибата на живота си и трофейна, сега е в този период, точно когато температурата почва да спада, когато се минава от летен към есенен режим,
Може би това ще трае още 2-3 седмици, не знам, но е супер, супер готино сега, ако имате време просто да ходите, независимо дали е за час, за два, може да хванете хубава риба, която да ви изкефи и да ви достави супер удоволствие. Местата, които ви казах, нали, са ясни. Гледате близо до папурите. Тази риба, която ви показах преди малко, ще се накалях. Жена ми, тък му снимах рибата, жена ми звънна и рибата скочи и рибата се обърна, влезе във водата и се наложи да направя моя стил. Скочих до колена във водата, за да я хвана. Тоест догоних я във водата и успях да я хвана, все пак да ви я покажа и на видео, иначе имам 2-3 снимки заснети. Така че, когато сте на риболов, изключете си телефона или пък не дигайте на жена си. Ще усети, че са кефите и ще ви развали настроението, ще ви каже прибирайте се вкъщи. Как започна всъщност деня? Тръгнах на няколко места, опитах всякакви примамки без абсолютно никакъв успех. Бях на тъмно по водоема, мятах нон-стоп, обиколих всички перспективни места, на които знам, че евентуално ли има риба, но нямах никакъв успех. Важно е да не се отказвате и сте упорити. По принцип удрят в сутрешните часове, но няма абсолютно никакви правила. Ето сега примерно е вече 9:30-10, тя рибата удари към 9 часа. Което означава, че ако сте на водоема, имате свободно време до край. Доста колеги мятат 5-10 пъти или половин час и няма риба, не кълве и си тръгвате. Ми така никога няма хванете риба, трябва да сте упорити. Другото, което е, примерно е хванал 5-6 штуки или 10-20 пастърви, пък вие сте отишли за 1-2 часа и не сте хванали нищо. И си казвате, тук няма риба. Ми не е така, замислете се. Познавам колеги, които ловят примерно по 20 пастърви, изминават по 10 км през реката, през страшни траняци и такова, за да открият рибите. Докато ако вие отидете само на някое на най-лесно достъпните места с кола, отидете, метнете 5 пъти, ами сори пичува, няма как да хванете риба. Ще ме извините, обаче си трябва упоритост. То общо взето това е. Трябва да сте упорити и да опитвате различни примамки. Трябва да имате всички видове примамки, защото последния път пробвах силикони, воблери, клатушки, един пич ги хвана на въртележки. Общо взето трябва да имате всякакви видове примамки, защото не знаете кога и какво щуката ще поиска. Има значение, доста тъпо е схващането, ако кажете има ли щука и храни ли се, тя ще удари на всичко. Това абсолютно не е така. Редили сме се доста хора на водоем, който има супер много щуки. Мятаме различни примамки, само един хваща, има значение цвят. Има значение цвета, има значение размера, има значение примамката. Това и също другото тъпо, което е рибата дом няма, това е пак някакво супер такова устаряло старческо хващане. Ми рибата има дом, да. Хващал съм 3 поредни години една и съща штука на едно място. Това означава, че явно има дом. Ако стреляте на посоки, просто няма хванете риба. Така, другото, което е... Относно рибата, която... И рибата, която хванах, е около 65 см. На това метър, че може да си закупите за 5 лева, долу ще остава линк. И участвате в една супер яка игра във Facebook, която абсолютно всеки месец се дава примамка. Този месец мисля, че наградата е воблер плюс примамка. Така че много готино забавляваме се всички. Групата е от 4-500 човека, който хване мери штуката на метър. И съответно края на месеца най-дългата штука печели. Супер готино е, веднъж един колега спечели щука 55 см, което е около 7-800 грама. Така че винаги имате шанс. Имаше няколко метровици, така че е доста интересно и забавно. В днешния случай рибата удари на доста агресивен твич с воблер, който имаше доста зигзаг образно движение и правеше ето такива отклонения между 10 и 20. Това всъщност го правят и слайдерите. В случая това го прави този воблер. Прави цак, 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 супер. Прави супер резки отклонения в страни. Задържате го и на паузата удря. Супер резки отклонения от по 10 см. Пробвах и праволинейно водене. Паузи, много лек твич, някой път пък искат съвсем лек твич, който е така съвсем леко се поклаща. И това ги изнервя. Друг път искат агресивен твич. Трябва да пробвате различни видове проводки. Проводките ги правите с върха на въдицата и макарата.
когато ударите рязко върха надолу, так-так два пъти, тогава съответно маха ще е доста по-голям. Ако притупате с върха съвсем леко, тък-тък, играта на воблера прави ето така. Цънк-цънк-цънк, съвсем леки отблясъци на място. Това най-добре е да го видите някъде, където има бистра вода, където е... където може да проследите примамката, направете си някой. Ако не познавате примамката, много е важно да познавате примамката, с която ловите. Тоест, няколко пъти мятайте, ако трябва, ако вземете нова примамка, не купувайте примамки върху нови примамки, без да ги изпробвате. Когато вземете нова примамка, отделете ли половин час, за да знаете какво може вашата примамка и в какви условия тя ще ви свърши работа, в какви условия е подходяща. Примерно, къде може да мятате клатушка, къде може да мятате блесна, колко ви потъва блесната, каква игра прави клатушката. Това са все неща, които ще са ви от голяма полза. Също много важно е, когато си вземете воблерче, просто го вижте първо, не го мятайте на посоки, без изобщо да сте видяли играта му. Пробайте го първо на права проводка как играе, само с обиране на макарата, пробайте го на леки твичове, дали потъва, дали застива. Помежду другото, с пендерите в... имат различна плаваемост в студена и в топла вода. Доста се различава дали водата е студена, дали водата е топла, в това зависимост той потъва или изплува повече. Но общо взето гледате да държи едно ниво на вода. Това за воблерите в момента е много важно. Моя съвет е плаващи воблери за штука, просто не дейте да купувате. Не могат да направят необходимата пауза, нужна е постоянна проводка. Да, ловят се риби, но се ловят активни риби. Воблера има по-голяма амплитуда, изглежда, че върви по-добре, но и с плуващите воблери нагоре. Плуващите воблери са подходящи примерно за река. Ако търсите штуки в река, да, може да ги пуснете там, където не може да метнете. Пускате воблера по течението, може да го пуснете доста надолу, примерно под дървета или под някакво място, което мислите, че има штука, и след това може да оберете там с кастинг, няма как да стигнете, затова плуващите воблери са незаменими. Определено. Така че трябва да имате и такива в кутията си. Примамките в момента няма да ви ги показвам. Показвал съм ви ги в предишен клип. Ще оставя линкове долу. Ще оставя линкове и на хубави суспендери. Другите колеги имат адска популация на риба, затова е много интересно, като дойде някой от такъв район, който е богат на риба, река или язовир, дойде в София, къде да отиде за риба. Казвам му местата, но то тя няма риба, ми пич, то това не ти е елхово или жребчево да отидеш и да хванеш 10 риби. Тук играеш за една риба и ако хванеш и доста просто, някои, които идват в София, се отказват изобщо да си носят и въдиците. Наистина положението е трудно, затова горе-долу трябва да си помагаме. Ако имате някакви съвети, които вие бихте добавили, моля ви, споделете ги в коментарите. Опа, штуката пак се размърда, поне да ви я покажа за последно, преди да избягава и после ще я пуснеме. Ако може да помогнете с някакви съвети и вие, така че да направим риболова по-лесен около софийските баластиери и водоеми. Така че повече колеги да могат да се радват на тази атрактивна риба и не забравяйте, не изяждайте мечтите си, пичове. Важното е да си правим кефа и да ловим риба. Сега повечето штуки миришат на блато, не са приятни за ядене, да се сипете штука, следващия път може да си я хванете. Аз някои риби съм ги хващал дори и по 2-3 пъти. Сега в момента очаквам да хвана сляпата штука втори път. Това, което е интересно, сега ще ви покажа клип от сляпата штука. Току-що, приятели, хванах една полусляпа штука. Виждате окото ѝ как е супер бледо и виждате как трябва да е истинското ѝ око. Мисъл, здравото око. Виждате как е здравото око на штуката. Виждате другото око. Явно затова е ударила, понеже е сляпа. Еми, какво да правим, като не може да ловим други, ще ловим слепи. Наистина много хубав пайк. Сега ще го премеря, да видя колко е. Удари на много интересно воблерче, което му разкъса джуката, докато го вадих тук по брега. За съжаление, но това не е проблем. Тая ще и зарасне. Окей. Воблерчето, както виждате, отдолу има блесна на самото воблерче, въртящо се листо. То по-скоро трепти и отзад две куки. Ще ви обясня по-късно. Куките съм ги сменил на оригиналните, защото с оригиналните има повече откачане. Ето го. Кьоравият пайк.
Надявам се някой ден, като стане още по-голям, да имам късмета да го хвана пак. Така ще си го позная. Сляпата щука, която хванах, беше наистина интересна. Обаче още по-интересното е, че се срещнах с един колега, който ми каза, вика, хванах щука към кило и 300, кило и половина. Вика, беше сляпа. Викам, как беше сляпа, бе? Едното и око, вика, беше жълто. Наистина супер интересна, вика, и я пуснах. Викам, ево, пич, и аз съм я хващал тази риба, така че виждате колко готино може да бъде. Ако аз я бях взел тази риба и си бях изсушил главата и я бях изял, колегата нямаше да изпита тази емоция, беше супер воодушевен. Първо, нали, че е хванал уникална риба, която е сляпа с едно око, има отличителен белег. И второ, размера на рибата беше приличен и му е доставил супер голямо удоволствие. И сега се надяваме да я хванем или аз, или той трети път. Това е удоволствието от риболова, поне лично за мен. Сега всички имат други разбирания, всеки си има разбиране, нали, може да си задържите рибата, стига да е в правото на закона, и това не ви укорявам, но е хубаво да има повече риби и да ловим все повече и повече. Време е да пуснем сестрата на пайки от миналия клип. Айде сега видим тази пайкуна къде ще отиде. Ще мернем на метъра, за да не кажете, че ви лъжа с някой сантиметър, и участвам в тази игра. Или мога пък да си задържа рибата за следващия месец, защото този месец, помежду другото, няма големи риби. Трябва да проверя в групата дали има някоя 70-ка, и ако нямаш, си я запазя за следващия месец да ви ударя и да спечеля аз примамката. Ето, мерите от ръба на метъра. Мерите от ръба на метъра. До тук вече минаваме 50-те. Минаваме 50-те. Общо взето чукаме 60 см. Чукаме 65 см. Което е доста прилична риба. Даже и малко повече. Уникална риба. Наистина красива. Невероятно красив пайк обратно във водата. До нови срещи, пичове! Не забравяйте да се абонирате за канала и да треснете камбанката. Bye for now!